Не мога да повярвам какво държа в ръцете си. Това са фигурки на 3 от любимите ми геройчета, а най-хубавото е, че са безжични колонки. Така че знаете много добре какво ще правим. Визия на Стич, визия на Мини Маус и нещо толкова любимо за мен, визия на Бейби Йода. И реших първо да започна с визията на Мини Маус, като си сложих една розова поличка, риска и разбира се панделка. А вие напишете в коментарите коя от трите визии, които ще видите, ви харесва най-много. Готиното е, че тези мини колонки може да си ги използвате като аксесуар и да ги сложите примерно на вашите дънки. Колонките се казват BT Boomers и вече са налични в България, като може да ги намерите на много места. А ние с вас продължихме и към втората ни визия, която е на Стич. Както виждате, колонката вече е на дънките ми, а още една готина функция, че може да свържете повече от една колонка към телефона си. И така звука се чува още по-силно. А ние продължаваме и с третата ни визия на Бейби Йода. Ших да се облека като принцеса Лея от Star Wars. Разбира се, нашата визия няма как да е готова без светлините ни мечове. Как ги забравила, трябва да правя по-често видеа с тях. Сега ще изпробваме и малкия Бейби Йода в действие. Как звучи? Yes! Това е мега силно, дори не